717 година арабският халифат е превзел огромни територии от Индия до Южна Франция. Дошъл е редът на свещената война срещу християнска Европа. Огромна армия, водена от брата на халифа Маслама, прекосява Мала Азия. 200 000 арабски войници обсаждат Константинопол от към сушата. 1800 арабски кораба преграждат града от към морето. Започва великата обсада. Изненадващо, българският хан Тервел удря арабите в гръб и разбива 4000 разузнавателен отряд. Маслама едва се спасява с бягство. Когато се връща в лагера, той заповядва да се изкопаят два рова. Единият срещу стените на Константинопол, другият в тила му, срещу българите. Намесата на Тервел прави положението на арабите отчаяно. Думите на летописеца са красноречиви. Българите нападали арабите и ги посичали. Арабите повече се бояли от българите, отколкото от обсадените ромеи. Дошла зимата, но арабите се бояли да се отеглят. Първо от техния цар, второ от морето и трето от българите. Вихърът на смъртта ги грабнал. Гладът така ги притискал, че те изяждали труповете на мъртвите и мръсотиите си едни други. С идването на пролета, Маслама изпраща голяма армия срещу най-опасния си враг – хан Тервел. Летописите разказват: арабите, които влезли в сражение с българите, били победени и паднали убити 20 000, а оцелелите, които се спасили от гибел, с голям позор се върнали. След този удар, арабската армия напуска завинаги Балканите, а тяхното поражение хронистите определят като велико бедствие за исляма и спасение за Европа.